Здрасти! Драк рейсинг. Имам нова кола. Ето, вижте, ей това. Той са Ауди. Ауди RS2. Как беше другото? Авант. Батялкото ливъри съм купил. Да знаете. Купете си го, защото вижте какво е ливарито. Къде е? Чек, сега ще ви го покажа. Въобще го намеря, де. Защото вече може да се премести от в Табест. Ей го. Купуйте го бързо. Защото е брутално. Вижте го. Снимам го даже на 5 звезди. Защото е брутално ливари като тест. Колата е нова. Пишете, ако искате да го продам. Аз днеска го купих. Сега вижте как върви. По принцип, не и сега се това, ама ще ни бият. Ами на мен се тая, защото не взимам нищо. Бати, мъдрости! Да, мъдрости! Нема лънч контрол. Ама и трябва. Ай, сетне! Нов рекорд! Супер! Какво си взема сега друго? Какво да си взема? Какво е това? Не, трябваше нещо. Я ви да ще продам. Като цяло аз продам... Чакайте да видим. Една пикня. Това е 69. Фредди Фазбер. Какво да си взема? Да го продам ли? Вижте колко не мога да продам. Не, да ми е лесничко, да си го продам тази красавица. Чакайте, аз да ви покажа на как върви. Ще съм сигурен, че искате. Ма, няма да го продам, защото вижте колко коня става. Ма аз искам да не искам да го правя тук, искам да го направя 1700 нещо такова. Вижте, това е същата Лада Джамара. Аз съм изложил спойлер, защото така ми по-харесва без колелце отзад. Пак ли се излиза? Ама това има лънч контрол вече. Ти го повече. Такова лънч контрол да смеяват всеки като зелено, трябва да се смеяват. Това е перфектен елемент според вас. Кога си трябва по принцип, такива малки коли не. Къде не стават за топа, не. Вижте, всеки коли могат да си купат. Некви ради, некви таратайки. Кошници само, кошници. Так сега беше при H2 Team. Ама хубаво беше. Биха да персти коня, ме. Чуда се, дали тяки, дали да направя така проект, ама не искам. Не, викам си направя, ама... Това какво е?
Кел клас. Аре, тук няма ли нещо хубаве? Та кола, ако става топлова, майко, ама няма шанс. Защото трябва по обороти да си повече. Сега ще ви покажа как е тази кола. Това тук две неща съм апдейтнал, тук това ми е от паричките, ей това. Това ми е това. Ето, това ми е това. Ей това ми... Чекай, това мама, чекай, купа. Фредди Фазбер. Тук са след това. Чисто, да. Ей, тук с това. Тук това. Това е с това съм. Тук е с това. Тук тези пружини от другата страна тези пружини. Тук драка стойкове, тук 14 съм случил. Тук съм сложила и тези грипове и от другата страна са те. Тук е тази спирачки от другата страна. Тук те казаха, забрих имената. Да съм ги взел, защото не ги искам така да ми се. Какво са ли ми кажете? Фредди Фазбер. Каква купа, бе? Това не мога да купа нищо. Просто купих един ауспух. Аз такива колечки да си правя, сега ще сложа да направя едно кръгче. И сега ще върви, да. Аз това е тига. Не, аз не знам. Оле, Поршето! Жълт булпринт! Баси късмета! Купите го! Аз днеска... Тук трябва да купа... Брат, нямаме нещо да изпълнение, бе, брат. Ти бавка ли си правиш? Ох! Означава дали така. Какво означава? Това моля да се каже, че няма да ми направи някакви тъшак. Какво? Това за какво? Това за какво е? Ако някой знае да пише в коментарите, айде. Чао.